В четвъртък червеният килим на Кан се пренася в столичната галерия Нирвана. Блясъкът на най-големите звезди от света на киното ще ни покаже колегата Ивелина Кунчева, която от години отразява фестивала, а сега ще ни представи първата си самостоятелна мултимедийна изложба «Спомени от звезден прах». Колегата Ива Кунчева е при мен, за да ни разкаже за мултимедийната си изложба «Спомени от звезден прах». Иве, здравей! Здравей, Криси! Ето сега си и мой гост, за да представим нещо много любопитно. Какво ще се случи в столичната галерия Нирвана този четвъртък, 12 април? Да, от галерия Нирвана отправиха покана към канал 3 и мен в частност да направим този проект. Той ще е интересен, защото ще включва кадри, които сме снимали през годините и аз конкретно през последните 5 години по време на филмовия фестивал в Кан. Ще покажем всичките автографи, които съм успяла да взема през годините с тези звезди, срещите ми с тях. Ще има, разбира се, няколко фотоса в рамките на събитието. Ще ви представим и албума с снимки на фотографа Христо Христов, чиято страст е да прави прави портрети на звездите и след това ги събира в албум. Така че ще има няколко фотоса и от неговата книга. Въобще... Много ще е звездно и да. Червено-килимско. Червено-килимско, да. Поставили сме така като адрес код на поканата, червен килим. Mm-hmm. И имам чувството, че това е първото нещо, което виждат всички, на които я дам. А, червен килим. Ще се облечем роклите с голи гърбове и високите топчета, за да сме в синхрон с тези звезди. Хайде да те върнем малко по-назад. Във времето ти каза, 5 поредни години отразяваш това грандиозно събитие и може би най-голямото в света на киното. Помниш ли първия път, когато отиде в Кан и кои бяха звездите, които тогава срещна и ахна? Разбира се, че си спомням първия път, когато отидох. Да, всяка следваща година вече знаех какво да очаквам, вече знаех какво ще се случи, какво предстои. Но първата наистина бях вау. Mm-hmm. Отиваш там и виждаш всички тези хора на една ръка разстояние. До момента си имал възможност да ги гледаш само на малкия екран вкъщи или пък в киното. Чувството е много силно. Побиват те тръпки, защото виждаш хора, на които си се възхищавал до момента, а пък сега те са пред теб и да, имаш възможност да разговаряш с тях, да направиш кратки интервюта, понякога по-дълги, да вземеш автограф, да си направиш снимка с тях. Усещането е страхотно. Първата звезда, която видях всъщност, сигурно си гледала Спасители на плажа. Разбира се, че беше... съм гледала. Всички отраснахме с този сериал. Дейвид Хаселхоф. Mm-hmm. Отидох на червения... Мич Бюканан. Мич, да, същия. Отидох на червения килим в очакване да видя първата звезда на живо и той беше този, който премина по червения килим на откриването на фестивала. Всъщност всички тези звезди, които ти си срещнала в тези 5 години, ще можем да видим в галерията този четвъртък. Кажи ми, защо Спомени от звезден прах? Защо така реши да наречеш тази изложба?
Да, кръстихме експозицията «Спомени от звезден прах», защото под всяко видео изображение, автограф или снимка, ще има кратък текст с това, което аз съм преживяла точно в този момент, който показваме. Ще разкажа накратко моя спомен от това събитие, което представяме. Спомени от звезден прах вдъхнових се от едноименния филм на Уди Алън от 1980 година. Съвсем случайно попаднах на него съвсем наскоро по телевизията и си казах, да, това е моето име. Добре, 5 години подред. Миналата година всъщност беше юбилейното 80-то издание. Mm-hmm. Можеш ли да кажеш, че някоя година е била по-впечатляваща от друга? Имаш ли фаворит от всичките тези 5, които си била на Лазурния бряг? Да, като че ли мой фаворит е втората година, защото тогава успях да видя страшно много знаменитости, които много харесвам и които са ми истински фаворити. Сред тях са Стивън Спилбърг. Тогава той беше част от джурито, дори председател. Срещнах се с Никол Кидман, с която направихме кратко интервю. Имам автограф от нея, който всички ще могат да видят в галерията. Наистина, тогава беше, така да се каже, ударна година. Ден след ден, интервю след интервю. В един от гледна момент... точка на журналистическата ти работа, а не като организация, като церемония, да, или и това? От гледна точка на журналиста, mm-hmm, говоря в момента, защото спомням си един ден точно през тази година. Сутринта ходихме на представянето на филма «Непобедимите», където страшно много такива огромни БТР-и се спускаха от всички краища на Кан, а на тях се возиха актьорите от «Непобедимите», като започнем от Арнолд Шварценегер, Силвестър Сталон, Антонио Бандерас и кой ли още не, целият звезден екип. Аз, да, бях ги гледала по-отделно, до момента ги бях виждала и по-отделно, но всичките наведнъж наистина е малко... И то идващи на БТР. И то идващи на БТР, за да представят тогава филма. Това беше сутринта. Оттам трябваше да се пренесем на пресконференция, на която Уди Алън представяше свой филм с участието на Кирстен Дънст. Малко по-късно София Лорен провеждаше мастер-клас. Пренесохме се на мастер-клас, на класа, който тя провеждаше. Курс по актьорско майсторство или? Ами нещо подобно. Uh-huh. Там класовете, които представят, изглеждат по начин, по който почитатели и журналисти имат възможност да зададат своите въпроси на конкретната звезда, която е поканена да изнесе мастер-клас. И това в тази година беше тя, защото и фестивала всяка година отдава почет на някоя звезда. И тази година беше именно София Лорен. Та след този мастер-клас отидохме в руския павилион, където тату, сигурно да знаеш. Този дует който руски, мяс изключително много. Представях своя проект, който е филмов. Както знаем, те приключиха с музиката си заедно, може би по-отделно продължават. Участваха във филм. След това пък успяхме да си намерим покани за парти на Парис Хилтън. И оттам се пренесохме на партито на Парис Хилтън. Нали си представяш цялото това нещо? Върви по часове, час след час, час след час и в един момент вечерта, когато се прибрахме, то не беше вечерта, може би сутринта, като върнеш лентата назад, казваш, леле, какво ми се случи днес? Реално не 12 или 14 часа, един ден, който е много по-наситен от към преживявания. Да. Знам, че там е всичко супер строго регламентирано. Не можеш просто да си спреш звездата и така на улицата. Подават се акредитации, общо взето заявявате интервюта. Разкажи за някой любопитен момент, за някоя куриозна ситуация по време на среща с звезда. Като спомена преди малко Парис Хилтън, си спомням, че си ми казвала, че я заговаряш, но по журналистически начин с включен телефон или оператора, или те беше снимал, имаше някаква такава история? Да, точно за този момент, за който ти разказвам. Това беше парти, на което тя се изявяваше в ролята си на диджей. Знаем, че тя има много ампула, но точно в тази вечер тя беше диджей в един клуб. Ние намерихме покани и посетихме това събитие. Тогава тя имаше кратки почивки между моментите, в които пускаше музика и я виждах как си стои на дивана, на сепарето, на което беше разположена и си говореше с всички, които искаха да се снимат с нея или да си поговорят просто.
Тогава си казах, ами защо и аз да не опитам. Всъщност сепаретата ни бяха много близко едно до друго. А тя пък предишната година участваше тук в един реалити формат и беше специален гост в България, може би си спомняш. Тогава отидох при нея, заговорихме си, се казах и че е била наскоро в България, какви спомени пази и си поговорихме. Наистина тя е много отворен, лъчезарен човек. Тя каза, че отново би се върнала тук в страната ни, изпрати поздрави на всички. Да, това го имаме заснето на видео. Направихме си няколко снимки и тя каза, защо не останете тук при нас. Но тя е учтива, така. Да, и ние реално останахме около още половин час между тези паузи, в които тя пускаше музика на нейното сепаре. Mm-hmm. И нали ти казвам, това е този въпросен ден, случил се през втората година, когато отразявах фестивал, който никога няма да забравя, защото... Много наситен от към преживявания. Страшно наситен. Всъщност всички посетители на галерията и на твоята експозиция ще имат възможност да видят и автографите, които си събирала през годините. Знаеш ли точната им бройка? Ами да, успях да ги преброя именно заради изложбата. Те са страшно много, може би над 50 или 60. Но съм избрала около 30, тези, които съм успяла да взема на големи, красиви снимки, за да можем все пак да ги представим по един арт вариант, впечатляващ, по-впечатляващ, за да могат да бъдат включени в експозицията. А те само подписи ли са? Или така големите звезди отделят време да ти напишат послание? Някои от тях имат и послания. Да речем, след като се запознаем, те пишат за Ива или за Канал 3. Mm-hmm. Някои са конкретно отправени към телевизията. Някои са просто красиви подписи. Прави ми впечатление, че когато им поднесеш брошурка или списание, просто драсват нещо. Mm-hmm. Но когато им дадеш красива снимка с техен портрет, винаги се стараят и изписват нещо красиво. Знам, че така си имаш специални ритуали за успеваемост от гледна точка взимането на автограф. Не знам доколко искаш да издадеш, но на мен това ми се струва изключително интересно и забавно, защото знаем, че общо взето срещите с звездите са за някакви секунди, хайде минути да кажем, но реално времето е сега или никога. Да, има го този момент, защото ако не е предварително уговорено интервю, за което звездата да знае, да те очаква и да направиш съответното интервю, моментите, в които можеш да се срещнеш с всички знаменитости, са точно преди пресконференциите, които те дават за съответния филм. Това са наистина миговете, в които можеш да спреш някоя звезда, да зададеш въпрос и ако тя поспее по един или друг начин да закове вниманието си, ти дава своя отговор и да, се случват тези интервюта. Специални трикове нямам, нали? Не си представи там, че стои и се правя на маймуна. Лао, здравейте, ние сме от България, спрете се тук, говорете за нас. Но пък наистина красивите снимки, на които дават автограф, са магнит за тях. Те се спират. Пък и той е уважение към звездата, да. За това, че си направила труда да изкараш все пак снимка, мини-постер на съответната звезда. Да, спират се и това са моментите, в които реално в ръцете ми разбира се и микрофона и са моментите, в които можеш да зададеш въпросите си към тях. В повечето случаи наистина са страшно мили, спират се, говорят, повечето изпращат поздрави на България, след като разберат, че сме от тук. Редица знаменитости през годините сме показвали, които казват от Hello България, хай и различни други поздрави, така че като цяло харесват страната ни. Има много звезди, които пък са снимали тук и пазят страхотни спомени в предишни наши предавания. Тук сме излъчвали такъв материал, в който те споделят най-съкровенните си спомени от страната ни. Коя е най-голямата ти гордост, свързана с червения килим, Кан и отразяването на филмовия фестивал? Имаш ли си нещо, което чисто професионално така ти е голямо удовлетворение и гордост? Ами, не мога да кажа, че имаме някакви близки отношения с актрисата Салма Хайек, защото ние не поддържаме такива, но всеки път през годините, в които тя ме вижда,
тя ме познава, разпознава ме като човек, като журналист и се спира и ми дава интервюта или пък автографи или въобще зависи от събитието какво е. Това е поради простата причина, че тя наистина е работила тук в страната ни доста. Първата година, когато я срещнах, беше след представянето на един нейн проект, свързан с малката и дъщеричка Валентина. След това направихме интервю и се запознахме. Следващата година отново я видях и ти каза, да, спомням си те. От миналата година правихме интервю. Да, разбира се, че ще ти дам отново. И това беше на едно събитие. Всяка година Салма Хайек организира такъв коктейл, на който връчва награда за жените в киното. Като всяка година това е приз, който тя дава на най-успялата, нали, според нея, дама през тази година в света на киното и тя много подкрепя жените като цяло в седмото изкуство. Макар много работа по време на филмовия фестивал в Кан, има и много забавни моменти. Вие сте екип, ти и оператора на Канал 3, който те придружава. Със сигурност знаем, че Уил Смит вече така ще свързва България с името на нашия колега Таси Асенов, който те придружаваше. Миналата година беше всъщност тази история, нали така? През годините аз съм отразявала фестивала с операторите Христо Янков и Таси Асенов. Да, Таси е способен на всичко, за да привлече това внимание, за което ти говореше преди малко. Той е страшен почитател на Уил Смит и миналата година Уил беше част от журито на фестивала. Тогава той си каза, не, аз трябва да се снимам с този човек, трябва да имам автограф от него, трябва да се докопам по някакъв начин до него. И в момента, в който знаехме, че приключва едно от събитията, част от които е Уил Смит, го срещнахме отвън и Таси започна да пее в пълен глас една от неговите песни, при което Уил съответно се обърна и го видя, отиде при него и даде ни автограф отново, направихме кратко интервю, но ето, че понякога тази задружна работа има много добри резултати. Сега през май месец отново заминавате. Има ли яснота вече кога и всъщност точните дати? От 8 май ли започваше фестивала? Все още очакваме акредитациите си, така че докато не я получа, не мога да кажа на 100% дали ще отидем, но да, Канал 3 отразява вече 7 поредни години фестивал и се надявам тази традиция да продължи. Фестивалът тази година започва на 8 май, така че съвсем скоро, ако всичко е наред, нашите зрители отново ще могат да видят най-интересните моменти от този фестивал. А до тогава всички любители на филмовото изкуство и на един по-различен поглед към Червения килим. Кога се открива изложбата официално за посетители, защото знаем, че така генералното откриване е в четвъртък. След това посетителите кога могат да я видят и до кога, разбира се. Изложбата се открива на 12 април от 18.30 от официалното откриване. След това в продължение на 10 дни до 22 април в галерия Нирвана, която се намира на Ангел Кънчев 17. Всички любители на звездите, на седмото изкуство, на киното могат да бъдат там, за да разгледат всичко, което сме заснели през годините. Ще бъдем там и ние и ще покажем на нашите зрители как изглежда твоята експозиция. Аз ти благодаря, пожелавам успех и на бъдещите ти начинания. И аз ти благодаря.